Всички търсения постепенно се превръщат в AI търсения. Независимо дали търсиш в Google, ChatGPT или която и да е платформа, все по-често информацията бива събрана и обобщена от изкуствен интелект. Как това променя SEO оптимизацията? При класическото търсене най-ценно е да попаднете сред първите 3 до 5 резултата, защото потребителите обикновено не гледат нататък. Но AI разглежда мигновено хиляди резултати. Затова истинското предизвикателство не е да попаднете сред резултатите, а вашето съдържание да е толкова добро, че да бъде цитирано и препоръчвано. За да се случи това, трябва да давате ясен отговор още в първите 2-3 изречения, веднага след заглавието. Правете същото и след всяко подзаглавие. Добавяйте графики, таблици, а веднага след това обобщавайте най-важното. AI търси отговор, на който може да се довери. Но истинската цел не е просто да цитира сайтът ви. Истинската цел е да препоръча вашите продукти или услуги. Затова съдържанието ви трябва не просто да отговаря на въпроса, а ясно да показва защо именно вие сте най-правилният избор.